Покана за форум от палатата, информация за фирми, за всички. Твоята палата ли ни пусна? Да. Аз това не знам. Ние получихме Ние пуснахме палатата, публикувахме го на сайта, ние сме някакъв вид все пак партньор. Siz önceden PV dediğiniz için sizi zaten kayda aldık. Onlar Gel biz yapalım. Hadi basalım da. Evet. Предлагам да започваме. Казвам се Венцислав Венков и съм изпълнителен директор на Българо-турската търговско-индустриална камера и имам честта днес да бъда модератор на този бизнес форум. Тъй като ще има симултанен превод, ще говоря малко по-бавно, за да може преводачката да превежда както по турски, така и по български език. Преди всичко искам да ви благодаря за това, че дойдохте тук в България, в Пловдив, по време на панаира, за да проведем този бизнес форум. Изключително важно е според нас, че в тези трудни времена за Балканите се намират сили и желание да се провеждат подобни срещи. Те са изключително необходими днес, когато двата народа, народите на Балканите, трябва да живеят мирно, в съгласие с взаимно спазване на достоинството и уважението на народите. Затова позволете ми да кажа още веднъж добре дошли на всички вас, с надеждата да проведем един хубав, смислен разговор за двустранните ни отношения, за това как занапред можем да работим заедно. Още веднъж добре дошли! Ще представя гостите, след което ще ви разкажа за програмата на форума, за да знаете какво предстои в близките часове и ще преминем към деловата работа на бизнес форума. Той се организира, знаете, с
любезното партньорство, за което сме изключително благодарни на Тракийската агенция за развитие, на Генералното консулство на Република Турция в Пловдив и на Българо-турската търговско-индустриална камара Бултишат, която също е един от организаторите, и за нея ще стане дума в една презентация малко по-късно днес. Но сега нека да кажа хората, които са тук сред нас, нашите важни и скъпи гости. Представете ми да ви представя временно изпълняващия длъжността генерален консул, господин Берия Алмасов, който е тук. Търговският аташе към Генералното консулство в Република Турция в България, господин Бараш Еничев. Сега ще поставя малко нашите хора. Господин Фикрет Инджеев, който е председател на управителния съвет на Бултишат и собственик, председател на надзорния съвет на Алкомет, акционерно дружество в Шумен. Заместник председателя на Бултишат и председател на дирекция България към Световния бизнес съвет ИТИК, господин Едис Емре, бизнесмен от Добрич, с интереси и работа в обувния бизнес. Искам да приветствам с добре дошъл от името на делегацията на бизнесмени от Тракийския район, председателя на Търговско-промишлената палата в град Къркари, моят добър приятел господин Ертурул Зиячев. Тук е също един наш дългогодишен партньор, с който работим. Искам да му благодаря най-сърдечно за това. Председателят за България на Българо-турския бизнес съвет за външно-икономически връзки ГИИ, господин Османак. Ние всъщност очаквахме тук да бъдат и наши гости от страната, може би малко по-късно ще дойдат, но искам да ви представя заместник изпълнителния директор на Българската агенция за инвестиции, госпожа Маджидия Ахмедова. Господин Ердоан Семерджи, председател на Общия съвет на Търговско-промишлената палата в Къркари. Господин Турхан Алтантел, председател на Търговската борса в Къркари. Председателя на Търговско-промишлената палата в Люлебургас, господин Ахмет Ергин Оканденис. Дали е тук. Господин Фахретин Юзюн, председател на Търговската борса в Бабайски. Няма ли? Себахтин Юнер от председател на Търговско-промишлената палата в Бабайски и председател на Общия съвет на Одринската търговско-промишлената палата, господин Мехмет Ерен. Господин Джемал Туна, заместник председател на Комитета на Търговско-промишлената палата в град Бурса. Госпожа Донка Колева, председател на Бултиш Пловдив. Госпожа Добрина Проданова, председател на Търговско-индустриалната камера в Пловдив. Господин Олег Стоилов, председател на Търговско-промишлената палата в Стара Загора. Председателя на Хасковската търговско-промишлена палата, господин Янчо Янев. Поканихме и представители на КЮ, за сега ги няма, може би малко по-късно ще се присъединят. Ако съм пропуснал някого от гостите, които сме поканили, моля да бъда извинен, но виждате, че имаме много гости. Да се надяваме, че ще стане дума за тях по време на нашия разговор.
Сега позволете ми да преминем към нашата, да ви кажа за програмата ни. Предстоят ни няколко приветствия, които ще направим тук пред вас.